Абе, Иначе... как ви кажа, това съм работил цял живот, в операта не съм пял. Така. Добре. Да. Добре, сега кажете, млякото лаяло ли е? Така. Мучало ли е? Къде е расло? Какво е пасло? Това е много важно. Много съм отдал на бранша от 1 януари 70-та година. Еми кажи на хората, млякото къде е расло? Млякото е по тия байри. Ние сме от тия последните глупаци, къде още го правим от мляко. Но имате ли пасечни животни? Има. Пасечни животни. Разбира се, това иначе къде няма. Който няма силажи, фуражи, няма. Всичко на пазбище. Еми, щом си отдавна, кажи ми за годещите, хората не знаете. Едно време е било основен поминък, нали така? Сега. Основен поминък. Основен поминък, тук има традиции, имало е в Балкана мандри, ръчни мандри, където се е произвеждал кашкавал и е намирал още добър прием по времето на Турската империя. В Цариград са го изнасяли, в каруци са го карали. Значи с кашкавала са били прочути тук, да, така ли? Кашкавала се прави хубави. Кашкавал балкански се прави над 6-700 метра над морска височина. Сиренето става в полето. Мандрите са били винаги нагоре. Те са били горе, така е. След това имаше тук една държавна мандра, която дълги години работих аз. Произвеждаше около 600-700 тона кашкавал годишно, който се изнасяше за Регенсбург, Западна Германия. Значи традиционно е даже продукт. За Франция сме изнасяли, за Близки изток и така нататък, но след като се унищожиха се унищожиха и живота. Ами живи и здрави, хора ще знаете. Скъпо, ефтино, аз не съм им рекламно лице, обаче тук сме се озовали да са живи и здрави. Среден клас има леко по-скъп. Да сте живи и здрави, пожелавам. Така, а ти сега какво ще ни кажеш, как да шладисваме? Да, но ще бъде при Валери мероприятието. При вас е сборния пункт. Ако ти желаеш, заповядай. Абе, аз съм любител. Еми, те повечето сме любители, то е ясно. Наскоро имах тия с стари автентични сортове. Да, тъкмо ще разкажеш за старите сортове какви са. Старите автентични сортове, тая круша, те някъде къщата 28 година, може би и те са 100 години. Да, слушайте за крушата. Да. По-миналата година направих от нея... И хванали се? Слушай сега, 200 литра вино. Вино от круша? Боже, то се прави, тя е сочна, пада и... А по кое време зрее, как и викате? Зрее летна круша, така е, да. А тази гнива, така също, едно време се е слагали в... Но и двете са горе-долу от старите сортове. Толкова си, да. И имаше ви ябълки, аз ги изрезах, и онзи ден си играх, да присъждах. Сега ще разрешиш ли да вземем калеми от тях? Може. Да раздадем. Аз се покатеря. Тук имах, ще вземем там. Заслужават се. Има една ябълка, която стои си зимата в дървото. Също е интересно. Ще вземеме. Значи стои си в зимата... Как и викате на нея? Като сорт или не знаеш? Важното е, че... Остава си некъде до януари весен. Дори на дървото остава? Там остава и не пада, бе, човек. Ще вземем калеми от тая, задължително. Браво. Трябва да ги вземем и трябва да ги запазим. И аз онзи ден си играх, тук резак, тая резак и тук присъждах на едно по 5-6 сама. Какво съм правил любителски. Браво. Жив и здрав. Падна тук от това... А кога зрее? Зрее есента. Уникално с какво? Това на години е чудо. Хем да видите от старо дърво как се взема калеми, то ще има катерене, но някой път става и без катерене. Става да се закачи с една кукичка краен клон и той се навежда кукичка, имам предвид една пръчка с кука на нея. И закачате краен клон и си го навеждате, в случай дори аз ще подскоча, тия крайните няма проблеми, би станало. На всичкото отгоре, тия по-ниските може да не са разцъфнали, че по-не са видели слънце, а по върховете може да е разцъфнало и така насетне. Някой ви казва, нали, че трябва да калема да е от върха, да е от слънчевата част. Има нещо вярно. Но имайте предвид, че всяко клонче, по което има неразвити пътки неотворени, частичка секторче, както е тук има неразвита пътка, и това секторче с неразвитата пътка, тук почти всяко клонче секторче с неразвита пътка би ви свършило работа. Тези плодните
те не участват при присаждането. Но вземането на калеми от стар сорт някой път е свързано с катерене. Тук ви показах как става и без катерене, като обиколите по периферията на дървото. И ако имате една кукичка, те, защото са много дълги, еластични, да закачите с една пръчка кукичка и да си придърпате. Стар сорт. Само да кажа пак домакина каква беше тая круша. Той се скри след малко като дойде. И който иска ще си вземе клончето, но в първи момент някой да ги държи. Някой доброволец да ги държи. Ще видя да отреже още. На някои от тези круши по различни райони на България ги наричат рашка круша. Не знам дали сте чували. Рашка. Чували ли сте? Тук не знам дали сте чували този термин. Дето е полудива и огниваща, вътре омекваща. На някои сортове им викат рашка. Но това е по различни краища на България различно. И така насетне. Някъде си няма име, но хубав сорт. Ето къде с лепешката отрязах клончето. Ето къде има неразвити пъпчици. И сега това клонче секторче, после ще ви покажа, става идеално за калем. Събирай ги на едно място, после ще... Тая ще я запомним като рашка. Кукичката къде е? Някакви високи клони, някакви слънчеви клони се търсят. Особено ако намерите място, където е изкарал млади приръсти. Младите приръсти са... Младите приръсти са такива по-линейни. Ето сега къде е едно младо приръстче. Някой да го вземе да го види. Опа. Извинявам се. Слагайте ги отделно да се знае, че е другия сорт. Отделно. Нали? Сега с тия мъкове не е най-проста работа катеренето, ама... Просто тук тъй харесах повече млади клони. По-дебело от тази круша, двойно. Сам човек не може да обхване, е така, остава някъде към 2,70 обиколка. На ствола има много такива дървета, единични в дворове, както е тук, но двойно по-грамадно от това дърво. И възрастният човек, който е на 80+, питам го, кажи ми нещо за това дърво, вижда се къде е присадката. И той казва, какво да ти кажа за това дърво, като и моя баща и моя дядо са го заварили това дърво, не го знаят. Значи, баща му, той е на 80, баща му е на 100 се едно трябва да бъде, защото го е създал на 20 и малко. Дядо му на 120, преди 120 години дядо му е заварил крушата, тя си е била там голяма. Това означава, че тая круша е над 150 години гарантирано, може и да е над 200. Присъдена круша ги има много. Много ги има, не е едно единично дърво, но по дворовете ги има. Просто човек трябва да говорим, тук да опитаме крушовата ръци. Села, полупланински махали. Телескопична ножица, която е максимално подходящата, за да се сваляте калеми без да се катерите. Понеже хората съвременните им е трудно да се катерят, тая ножица е идеална. Закачате клончето и дърпате вървичката. И готово. Яко. Не, тя става и такава за тук горе. Сваляне на... Внимание! Валери ще падне отгоре. Порезана и тая. А асмата какъв сорт е? Лозницата какъв сорт е? Той домакина къде? Домакина къде е да кажа? Още ракия къде е? Ще падне отгоре ти, Валери, пази. Ябълка на ябълка, круша на круша е по-добрият вариант. Иначе те са към семкови. Но обърнете внимание, че тук това нещо, което ще ви покажа, то си е стандартната подобрена копулация. Но по възможност ще дялкате сравнително близо до разклонението, казах. Защо? Ти не са от същата на нея? Не. Друг сорт ли е? От тая другата. Тая трябва да запази, тая страшно. А тя с какво се характеризира? Ще кажи на хората и съберете калеми. Тя е летна ябълка. Някой да нареже калеми, есенна ябълка, леко сладко. Кой ще нареже калеми? Някой по-мъжествен, айде. Устойчиво. Пък и дамствен, женствен да е. За тая, че ми е най-жалко кой загуби. И така, дялкам от едната страна умишлено, защото ако дялкам вътре в средата не може да си вкарам ножа. Затова дялкам от едната страна. Имайте предвид, че няма особено значение от коя страна ще правите отрезите,
особено за един начинаещ, е по-вярно, по-правилно, по-логично от коя страна ви е удобно, а не някакво от коя страна е по-правилно. В случая търсиме удобството на работа да може да се направим отреза, без да засягаме другия клон. Но, какво още е особеното? Особеното е, че когато дялкате близо до разклонението, растежът, който ще се получи за ремонт, след това като тръгне да расте калемът, растежът, който ще се получи за ремонт, по-добре тук ще залее раната и връзката ще бъде по-добра на двата клона, ако останат два клона. Обратно, ако по-нагоре, както тук монтираме, тук винаги ще си остане кофти място и няма да може да зарасне. И това го имайте предвид. Разбрахте ли? Че по-близо до разклонение сте по-добри. Разбира се, колкото е удобно за работа. Не бива се прекалява, то пък не може да дялкате. Ако се приближите, нали, в прекалено много, няма да можете да дялкате. Ябълка на ябълка, круша на круша през март и април са едни от най-лесните комбинации, запомнете. И един начинаещ без притеснение може да почне с присаждане на ябълки и круши, винаги ще му се хванат. И като ви се хванат калемите, това е вече като зараза за вас. Защото си казвате, аз мога. Повярвате си. Най-важното е да си повярвате. Аз правя с две езичета в случая, защото така съм свикнал, но с едно езиче ви е предостатъчно. Предостатъчно ви е и с едно езиче. Нямате някаква необходимост да правите и вие две езичета. Нали, днеска е курс, ще ви покажа как да дялкате, как да монтирате. Това ще бъде в хода на курса днес. Сега просто и помагаме на човека да си запази този сорт. И да го ошлади сам. И да свършим сега, работа, толкова ще свършите и при Валери, работа и при мен. Гарантирано този калем, който слагам, ще победи неговия калем по растеж. Казвам гарантирано, не само, че, нали, да кажем, съм добър в присаждането, ами сме направили по-силна резидба, където казах, по-наниско съм прерязал преди монтажа и прерязването по-наниско преди монтажа обуславя и много по-силен растеж. Сега ще ви обясня защо. Понеже растежът след резидба, независимо дали резидбата е за присаждане, независимо дали резидбата е за резидба, растежът, запомнете, това е за резидбените приеми, после ще обясня. Растежът след това през лятото е отклик на това колко голяма щета сме направили. Ако ние срежеме малко от клончето, оставим го, сме направили малка щета, растежът отклик ще бъде малък. Ако премахнем цялото клонче додолу, растежът отклик ще бъде голям, защото ние сме направили голяма щета с подготовката дори за присаждане. Разбрахте ли? Да. И това е също една от причините да правите присадката на ниско до разклонението. Ще ви тръгнат силно присадките. А защо трябва да ви тръгнат силно присадките? Това не е само да си кажете, аз много силно ми вървят калемите, а когато имате по-буен растеж първата и втората година, можете да си оформите скелетни клони, полускелетни, още до втората година може да си оформите короната. Докато с един слаб растеж, вие не можете да оформите корона. И това го имайте предвид. Ще ви кажа за този сезон, кое е по-добрия калем. От цялото клонче, като слезете близо до основата на това право клонче крайно, са защитните пъпки, където ви казах. И всъщност най-добрият калем може да приемеме сега в закъсняване, отивайки в април месец, за вземане на калем сега от дърво, круша, ябълка, че най-добрият калем е в ниското, защото там има по-неразвити пъпки. Елементарното запомнете, колкото е по-маломерна пъпчицата, толкова ви е по-сигурна присадката. Обратно, ако пъпките са набъбнали, може да не ви се хванат калемите. Разбрахте ли? Не трябва да са развити калемите. Та за това аз сега казвам, по-добрия калем е в основата. Дялкам под основата, тук са ми добрите пъпки. Но тук, понеже е хладен климат, въобще не са се развили. Нали, назад са дърветата, специално за круши ябълки, е никакъв проблем. Казахме, ще дялкаме близо до... Ако някой му е интересно, че от тази страна не мога да го обърна към другите, да заобиколи, да погледне по-отблизо какво се прави. Има какво да се види.
Ако от едната страна имате кафяво, тук те го имате, ама как да ви го обърна? От едната страна, ако имате кафяво, в никой случай не монтирате там калема, там има нещо повредено. Аз това нещо го забелязах още като дялках. Дори можете да отдялкате малко, да премахнете това кафявото. Или друг участък да намерите отклона, но в случай аз можах да го премахна. Целта е кафявото да се махне, да излезе отдолу бяло или зелено. Живият слой бяло или зелено, когато го изкарате, сте добре. Ето, успях да го премахна. И тук ще зарасне, но аз не присаждам по тази страна, а присаждам по тази страна, която няма язви, рани. Това разбрахте ли го? Да. Който чул, който разбрал. Стандартната копулация, сега с едно езиче ще го направя. Между другото, ябълки, круши винаги се хващат, казах. Значи, за да не ви се хване ябълка и круша, не ставате за тази работа. трябва да се почувствате много зле. От ракията е. Друго, някой пита на растяща луна, на спадаща луна, на такова, на онакова. Аз им казвам, и на фенерче става, ако не ви стигне деня, много често присаждаме на фенерче. Нали, това от баща ми съм го видял, аз съм наследил от него, съм щастливец. От баща ми съм видял, когато е дебела подложката, много леко по-навътре, но много леко се слага калемчето с 1 мм по-навътре. От баща ми съм видял, като ходи да присажда на хората, някой път не им стига деня и последните присадки ги правят на фенерче и казва, всичките се хващат. Така че не само на луна някаква, а и на фенерче става. Зависи ли На кадемче. Много, да. Значи всъщност, точно който свети, той е този, който разбира. А там отгоре няма ли да му лепваме такава лепка? Защото той, сега ще обясня, защото той не само свети, ами дава акъл, нали, което е важно. То само да светиш, не, дава и акъл. Когато е малко чуканчето, сега питаха, в случая е малко чуканчето, с самата превръзка ние ще го скрием. Сега ще видите как. Следващия оборот ще направи така, че чуканчето ще изчезне. Ето, изчезна. Тъй, че малко чуканче няма какво да го мажете. Разбра ли? Да. Направо лепиме отгоре и готово. Слиза се надолу, скъсва се, специално изолюр банд залепя с скъсване. Тегли се и той така залепва. И пак замачета само отгоре. На стандартните калеми няма нужда да ги мажете целите, а е така. И с това сме готови. Вижте сега тук някои допуснати, да ги наречеме, грешки. Така както са поставени калемите, не че няма да се хванат, но отчасти грешка, ще ви обясня защо. Слаби са клони. Защото тези клони остават сравнително слаби. Без капачка. Дървото засилва вегетацията, растежът по върховете и тези изостават. Правилно би било калемът да търсите да го сложите близо до уста или на разклонение, но много близо до уста вертикалната на дървото. Там калема ще може след много години да се изяви, това го имайте предвид. Така настрани поставяне на калемите е сравнително грешка, не че няма да се хванат. Ще се хванат, но сравнително грешка. Другото, което е, за да се развие добре калема, трябва да се почистят тия малките клончета, за да има възможност храненето да отиде само в калема. Тук дори са плодни пъпки. Всичките внимателно се почистват. Махаме това. Стремежът е да може да се соковете да се влеят само в калемите, за да може да израстат добре калемите. Това го имайте предвид, че така не се оставя, нали, по разклоненията да се оставят добавки. За да може да се развие калема, трябва да се очисти. И това трябва да се очисти. Не е добре така. И така, понеже тази круша има два върха, той иска да направим още една присадка. Ние единия връх ще го прежалим и ще направим на единия връх, дето ви казах, да е по-близо до уста. Да е по-близо до уста присаждането. Ще премахнем стрионче един от двата върха и без това след време може да се разцепи дървото по този начин, както е оформено. И ще добавим сорт. Може би домакина да каже предпочитание има ли кой от двата клона да направим. Дали от към улицата да бъде присадката или от към... Как решиме? Благодаря. Може ли да задаваме въпрос? Може, задайте. Казваш, че един връх го махаме и там ще направим присадка, т.е. тя пак ще стане с два върха.
Пак ще стане горе-долу с два върха, но вече променяме хода на играта. Защо? Защото сега двата върха са с еднакъв размер и растат еднакво, защото са и еднакъв сорт. Когато добавиме сорт, той ще расте по друг начин. Всеки сорт си има характер различен на растежа. И да кажем, ако нашия сорт е по-силно растящ, това не мога да го предвидя в момента, но ако нашия сорт е по-силно растящ, той задължително за някои години ще бъде доминиращия връх, а този клон ще бъде подчинен. Защо ще бъде подчинен? Защото он ще расте много по-силно, а той няма да расте силно. Така че няма вече да са еднакви след няколко години. Другото, което е, ще сложим калема сравнително близо до разклонението. Като се сложи калема сравнително близо до разклонението, хем по-силно ще расте, хем тук ще се получи по-добро зарастване на всички тъкани в зоната на разклонение, в зоната на рязане. Имайте предвид, че не е правилно тук нагоре да се сложи калема, а е по-правилно да се сложи. Отделно пък на по-ниска точка, сорта ни ще бъде на по-ниска точка. По-ниска точка тук нямаме, затова възможната ни ниска точка ще бъде тук. Ще направим и тук присадката. Това ще остане като сорт да си бере човека, но има една особеност. Като се натовари с круши това нещо лятото, ще се извие така и ще остане страничен подчинен клон. Тежестта на плода ще направи така, че този клон ще се подчини. Разбрахте ли? Единствено на този клон ще му махна това разклонение, което би засенчвало нашите калеми от тази страна. Махам го това разклонение, силно беше. И тук вече ще видим много слънце тая зона. Тук ще прежалиме две калемчета, ама какво да правим? Много са нависоко. Режем стриончето. По-близо до разклонението по-добре. Гледайте да не се отчесва. От двата сорта ли да сложим или само от единия? И от двата за разнообразие. Добре. Чакай да се резна едно калемче от един на едно от другия. А друг въпрос може ли? Да. Ето тези тук, които са изчистени от дървото, стават ли за калем? Ами... А не е хубаво дървото? Стават. Ако не го харесват. Другия сорт къде е? Ето го. Този от първото дърво. Да. Сега, когато напреднат за цъфтеж дърветата, имайте предвид, че много от пъпките са напреднали. Тогава в основата на клонче са тези пъпки, които биха ви гарантирано се хванали и биха осмислили калема. В основата винаги са по-дребни и по-неразвити пъпки. За избор на калем в закъсняване, когато цъфнат дърветата, за вземане на калем вече се отива към закъсняване. И това нещо много важно запомнете, че като слезете в основата имате малки пъпчици, които са по-надежните пъпчици, отколкото тези към върха. Това е точно сега за този период. Март до началото на април на студени места. Така че аз използвам клонче с разклонение и разчитам на по-ниско разположените пъпки, които са по-слабо развити, те са защитни, но ще подкарат на време с калема, защото на калема му трябва един месец да срасне. От двете страни по един калем. Имайте предвид, че е по-добре срещу положно да бъдат разположени двата калема, отколкото в една посока. Нали? Това после ще ви го покажа отблизо. Сега е трудно да ви го представя отблизо. Ще направим странична куполация с малко добавка елемент под кора. От двете страни се реже до дървесина и тук се прави езиче захванато в дървесината. Като с това езиче се зацепва калема с езиче. Някои питат, може ли да се сложат две калемчета така в един отрез? Може, обаче те като тръгнат да растат, лошо се срастват и се изпадат в кофти конкуренция. По-разумно е от тази страна да сложите един калем и диаметрално от другата страна да сложите втория на отделен отрез. Така е по-добре, когато слагате два калема. И това го запомнете. В един отрез не е много добра идея да се слагат два калема. Не, че няма да се хванат, просто не е добра като концепция, не е добро. Срещу положно. За
Самия калем, подготовката е един издължен елипсовиден отрез. Езиче се прави. Езичето горе-долу около средата за този метод. И аз тук добавям елемента под кора, който е усложнение за начинаещия, но вече в този сезон, като се отива към април месец, кората може да се отлепя. Отлепяте кората точно под дървесина с върха на ножчето и калемът може да бъде втъкнат върха му под кората и тогава ще добавим елемента под кора. Това, разбира се, е усложнение за един начинаещ, може да не го прави. Отпреде се скосява калема, когато се мушка под кората. И така хем езичето закача, хем влиза под кората. Къде се прилага калема е важно. Важно е където свършва кората кафявото и започва дървесината бялото. Там трябва да бъде приложен калема, това е при по-дебела подложка, както сега. Наплюнчвате калема и го втъквате един път под кората да влезе, един път точно по границата, тук те отстрани с кора дървесина, където цвета се сменя. Може така допълнително, предварително да отворите с нощче, за да сте гарантирани, че върха на калема влиза под кората. Тук имаме елемент под кора, тук е зацепването за копулация. Този метод е да го наречем хибриден, но е много добър. Обърнете внимание как калемът е по-навътре. Иначе диаметъра на калема не е решаващ. Вие дори калеми като кибритени клечки може да работите, стига да можете да дялкате. Или като химикал. Или дебел като химикал, или дори с 1 см диаметър калеми може да си оправите. При орех дори 2 см диаметър на калемите, 3 също е окей. При орех се работи с по-дебели калеми. Защото иначе тънките му клончета на ореха са като кухи тръби. Това го слагаме от срещната страна. Най-добре е диаметрално да се сложи. Не винаги е удобно, има възможност, но когато има възможност, го слагате диаметрално. Когато работите под кора, обръщам внимание и после ще покажа, днеска цял ден, че трябва да сте сигурни, че сте отлепили кората до дървесина. Дървесината е отдолу бялото. Трябва да сте напълно сигурни, че сте отлепили всичката кора или ко и калемът ви да опира на дървесина. Това е много важно. Дървесината е бяла, твърда. От това ще я познаете. Тя е нещо много твърдо, което трудно се реже. И така, калемчето прилагаме, който иска после се приближи да погледне, по едната страна границата кора дървесина. Понеже в изрязването на дебелия клон кората е доста дебела, затова и калемчето се ляга малко по-навътре, който може да заобиколи да погледне, да мине и да погледне. Ама казвайте тук, че има кашкава. Още нещо важно да ви покажа, когато е по-дебела подложката и тук този тарикатлък, не е лошо да ви го покажа. Имам да го мазнем тук с... Чакай. Или после, да? Какъв е тарикатлъка? Плюна майстора. Тарикатлъка е 2 лепенчици малки от задна страна, където би останала дупка. Не е хубаво отгоре над калемите да остане дупка. Лепенката специална или... Не, от железарията агроаптека. От железарията изолербан. Не, зависи там дали си русофил, дали си левскар, там това има значение. Ние от овча купила сме с... Сега, допълнителната лепенчица, обръщам внимание, затваря, отгоре затваря дупката много хубаво допълнителната лепенчица. Увиването инак е, започвайки от основата, без да пипате самите калеми, правите едно кръгче на основата, това е да ви се закрепи превръзката. И след това с прогрес нагоре, увито, стегнато, без да размествате калемите, увивате, стягате, чай, че то с кашкавал в ръка. Так може да се фане калема, бе. Много е вкусен кашкавал. Радер ли работа? Айде! Нещо важно обръщам внимание, с последните обороти на превръзката, дали ще е изолирбан, дали ще е широка лента на елон, няма значение. С последните обороти вие захлюпвате и малко кората. И с натягане то ляга много хубаво. Ето от тази страна ще го видите, който може да вижда. Аз после ще го покажа пак. Стягайки опъвате и то ляга отгоре и захлупва. Най-хубаво е да захлупи ръбчетата отстрани периферията на кората, а в средата ще сложим замазка или кал. Какво се има предвид под замазка или кал? Ако имате замазка, мажете замазка. Ако имате кал, вземате кал от земята и слагате кал от земята.
Но когато сте сложили предварително и едни допълнителни лепенчици, дето ви показах, няма да взея дупка, така че всичко ще е. За маска това просто съм си го сложил в по-малка разфасовка. По-добре е да използвате полутечна замазка на отрезите. Продава се в агроаптеките. Но не мазната, а полутечната, тя прави един гумиран филм отгоре. Мажа ги целите калеми, когато искам да им удължа живота в пролетните месеци към април. Предимство и целите калеми да бъдат омазани, но това е само с тая полутечната, дето е като боя, а не с мазната. С мазната да се мажат целите калеми е грешка. Тя нещо не се отразява добре на калеми. Основното обаче запомнете, отгоре само отрезчетата да се намажат и големия отрез на това да се намажат. И така тук имаме сега два сорта круша добавени, които като тръгнат да растат, доста вероятно единия сорт да бъде доминиращ по растеж и той да стане новия връх. Той ще ни каже след 2 години, ще ни прати снимката, че ще има нов връх от новата круша, която сме присадили. От ракията. Нов сорт от ракията. С това сме готови.